Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Чишо и това е първи епизод на Fruit Ninja. Така. Тук са Insight и Камикадзе. Така. Мой да има Рек Лак, защото те го арест for Dead 2. Furious или Павката, както го наричам. Иска да играем мултиплеер. Да, иска всички да играем. Да. Срето има и да има Рек Лак. Не съм добър много на играта, не постигам. Епизодите са тъй за фън, ами... Тия неща трябва да ги махнем, да не ги удряме. Както казах, извинявам се за рекия лак, но той не е никак голям лак, бе. Бананчи. Тук плодове основно цепим. Играта, да ви кажа честно, изглежда тъпа, ама обаче не е. О, не! Не направих нещо добро. На Fruit Ninja съм бая слаб, да ви кажа. Аз съм бахте добре. Аз не е играл тоня ден. И аз не е играл често. Опа. Този звук трябва да значи много. Ананас. Уау, портокалчи, ананас, портокалчи. Пъпеш, мисля, че беше това. Уау. Гледайте сега. Грей. Бум, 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 бум. Е, лага не е голям. Опа. Добър удар. Уау. Поредицата е специално за пичуете от X-Pray TV. Оооо. Какво викаш? Моли ли са да им направят банер? Кой те е могил? Ще им правиш. Ще им правиш банер? Давай! Да им направиш банер, че те са мини мотри поне един обикновен скултекс да си направят. Не, ще ме добър ли веднъж човека, това е доведен ли? А, мен 80. Или 82 и 3. Ей. Хаует. Е, да, ма... Ще ма не стигнеш, ама я си увеличавам грейнията. Когато ти имаш 100, аз имам 200-300. Да, спи. Ще баннат. Казват някои хора. О, аре стига, бе! Мазна работа. На фъкъх е някакъв банер. И типа, що им правиш банер? Да, да не знам. Да не си им длъжен. Чето ми поръчка и... Е, сега вече ще съм много внимателен. System TV и Voila. System Dome TV. System TV. О, да. Добър удар. Вече имаме 85 участници в групата. Еми да. Каня всеки, който ме добави в приятел. Ясно. Не видях колко кил с комбо имаше. Значи банера е готов. Сега пращам. Шпа всичко, което дойде. Еба, така. Оу! Уф.
Е, какво? Той баси килобайт или нещо. Ба, аз съм бахти бота на това Fort Ninja. Какво пиши си, бой? Аз малко ще излизам. Както виждате, съм някакъв супер бот на играта. Ало, си бой. А, аз нямам епизод първи на Fort Ninja. И ще го прекъсна скоро. Ба, много време ти се качват в YouTube, бе. Поспане време е готов, какво? Да го служи. Нео! Ооо! Чипаш ли, бе? Сам фърка. Хай. Грешка. Е, какво? Ааа, не стигал е. Ужасен първи епизод. Добре, това беше той. Ужасен и...